И здравейте хора, аз съм един Skate Infinity. Аз съм Павлин. Казвам се Павлин. Аз съм Мариан. И също съм... Аз в принцип създателя на канал, обаче го направихме с двамата. И не е имало клипче от една година. Сега Павлин Слейва показва и аз покам. Може би трябва някой го помни. Аз съм си с скейтката. Решихме, тъй като не е имало клипче от много време, зимата нямаше какво да снимаме просто. Малко сме се променили, предполагам, и малко по гласа. И решихме да качим някакво клипче, да снимаме. Ама, някой минава, изразнила. Просто като за първи ден, като за начало, времето е просто отвратително. Вали. Фуная, или е там фунело, какво може да се види после на клипа. Или като цяло просто може да се види, че е влажно по стълбите и навсякъде. Като цяло не е много як първи ден. Надявам се, чуваме добре. Имаме малко подобрение. Вече не снимам с телефона, а снимам с една екшен камерка. Ако някой иска да види каква е, да си поръча, да остави долу коментар. И след малко като тръгнем да карам още малко като спре, ще има къде. Така започваме. Малко понамаля, не е спрял, обаче се вижда, че е мокричко. Това минавам бавно, да не се офърлям целия. Павлин нещо говори, съм сигурен, че на клипа няма да се чува. И според мен с камера е много по-яко. Павлин мина пред някакво камъче. Чакай, мине това Ауди. Така минаха колите. Клиповете пак ще примогне за хората, които не са гледали от миналата година. Сигурно мисля, че сме заебали канала, просто чакахме да стане малко по-добро времето. Не, че в момента е много хубаво. Така. Значи, камерката, както казах, е апдейт на това, също така не сме заебали канала. И апдейт може би са местата, на които ще ходим. Така, клиповете пак ще бъдат като старите по 5, 6, 7, 8, 10, 20 минути, зависимост от какво правим и колко има смисъл да снимаме. Така се сложих в бортчето, Мариан скейта. Караме ето по тази алея, която не е много приятна. Мариан ме подминава. Тук и от двете страни на алеята има пътища, по които пак не можем да караме. Равносметката от някъде 5 минути каране е това. Скейт е на гъс вече размиене и е покачи лейва отдолу. На попара. Ма поне сега чак реши да изпече слънце. До сега беше някакъв гаден дъжд, сега почна да пече слънце. Почна да става жега. А сега беше някакъв студ. Не е някакво голямо слънце, ама по-обрат преди малко. Така че ще покараме малко и после. Така. Продължаваме сега този път аз снимам. Се пробваме да направим нещо като трибуна, за да може да се виждаме и двамата. Но с камерата определено е по-добре. Тъй като имам 2 часа и около 3 часа, мисля 2 часа 56 минути за снимане. Нека телефона да трие да обработвам за 16 гигабайтовата версия на петицията. Затова ме яд. Обаче взема ще бъде 64-ка. Ама за сега не е така, че... аз съм взел камера. И смятам, че доста яко се получат тия клипчета. Смятам, че каналът се развие рано или късно. Ние ще качваме от време на време. Когато сме излезнали, когато мислим, че ще се получи нещо интересно. Малко трудно ще говоря докато карам, защото не се чувам. Което им трябва да ви е проблем. Оставяйте лайк, че това онова и така.
трябва да си прав. Какво ме купи, бе? Аз не съм купил. Така, след малко кратка пауза, продължаваме пак. И може би това ще вече бъде последния откъс за деня. Че вече колите тръгнаха на фарове. Утре съм на училището, още сега към 7:30. Не съм сигурен, сега ще видя колко е. Давай. Минаваме по същото път, тъй като ходихме до един магазин. И сега продължаваме, прахме какво да минем по друг път, обаче днес няма да има време. Другия път ще остане за следващото видео. Може би утре, други ден, не зная. Утре може би не. Но в други ден се предполага, че ще има. Не знам кога ще ги качвам, тъй като лесно ги снимам, трудно ми да ги обработя, защото ме мързи. И така. Шахти. Бахте дълбоко шахта, при това трябва да мога да направя бахте лудото олио, за да мина. Трябва да направя мега лудото оли. Да! Доста яко. Не бях карал от миналата година и като в момента доста ме кефи. Що мразя да карам? Е толкова дълбоки шахти, високи, пребани. Краката ми са на попара, просто обувките са тепърва за миналата съм училище, могат да не съхнат. Ще лов с някакви други. Скейта целият за чистене, камионата вече не работи, бе. Защото вече е толкова. Да? Това ли ни идва? Ето тук е пак шахта. И просто сега Павлин опита да мине, обаче му се заклещи колелото. Ето пак. Затова слизам, когато има шахти. За да не става това, защото почва друса и има шанс да изтръгва и камерата. Аз е доста нова и ми върши работа, така че за сега не ми се рискува. Да, сигурно това ще бъде това видео. Дам се ви е харесало. Можете да го харесате, да коментирате отдолу за камерата, ви кажа откъде е. И да се абонирате за канала. Гледайте, просто всичко е мръсно. Казвай чао! Чао! Айде, чао от мен!